така, директно от Маскулино. Намираме се бекстейдж и сега ще задам няколко въпроса на хората, които са в бекстейдж. Брадър, кажи ми сега, братле, ти брадата обичаш ли си, а? Да, много се я харесвам. Добре, ако жена ти каже, че трябва да я махнеш, я махнеш ли? Не. На каква стойност ти оценяваш брадата си? Брат се оценява на 44 000 лева. Значи аз сега, ако ти дам 44 хиляди лева, си махнеш брадата, така ли? Точно така, да. Пръсна до кожа. Аз за 44 хиляди лева бих се скалпирал, брат. Следващо, питаме жена, мъж с брада или мъж без брада? Ох, моя мъж и двете. Понякога е с брада, понякога е без. Не съм много сигурна. Харесвам и двата варианта. Така да има разнообразие. Добре, преминаваме към Тино. Тук да прескоча костюмите, защото сме се заринали. Мъж с брада ли харесваш или мъж без брада? Не, майтаме се сега. Друго е към тебе. Ти харесваш си брадата и би ли си обръснал? Ако имаш 4400, аз за толкова ще си обръсна. За 4400 той би си обръснал Аз съм брадата. по-скромен. Добре, да дойдем